Привет! Днес ще правим палачинки. Да забравим за момент за класическата палачинка, която има в основата си яйца, брашно и мляко. Махаме брашното, махаме и млякото. Остава само яйцето. Имаме нужда от едно яйце. Заменяме брашното с кокосови стърготини и течността мляко с вода. За целта се включваме котлона да загрява с тигана. Чукваме яйцето. Леко с вилица разбиваме, като добавяме около 1 или 2 супени лъжици вода. Няма нужда от никакви допълнителни уреди. Аз добавям и канела. Вие може да не слагате. Може да сложите канела, може да сложите канела и ванилия, може да не слагате нищо. Добавям 3 чайни лъжички кокосови стърготини, което е някъде около 10 грама. И продължавам да разбивам с вилицата, докато стане сравнително еднородна смес. Сместа ми за палачинката е готова и я изливам в нагорещения тиган. Опитвам се да разнеса максимално добре по дъното на тигана. Ето, като че ли ми се получи. И намалям леко температурата. За пълнеж на палачинката ще използвам пресни малини. Ще ги използвам, защото в момента на пазара са в изобилие. В момента е сезонен плод, и не на последно място добавят един прекрасен аромат към палачинката, добавят и сладост и крайният резултат наподобява много на класическа палачинка с сладко от плодове. Приготвям си чинията и изчаквам палачинката да стане готова. Това е една сравнително ниско въглехидратна палачинка, която може да си приготвите за закуска. Ще ви отнеме 4, максимум 5 минути. Може да си приготвите и 2, разбира се. Аз лично използвам тази палачинка за десерт, като пълнежът може да е от най-различни плодове. Дори ако наистина избягвате съвсем въглехидратите, може да сложите пълнеж от 2-3 големи супени лъжици заквасена сметана, разбъркани с малко кокосови стърготини, ванилия и 2-3 малинки, примерно за разкош. Правите пълнеж на палачинката и става повече от прекрасно. Ако следите нутриенти, тази палачинка ще бъде в рамките на около 160 калории, като въглехидратите ще бъдат 7, мазнините ще бъдат 12, а протеина ще бъде 8 грама. Това е само ако следите, иначе слагайте на око. Ще се опитам да обърна палачинката. Дано да ми се получи от първия път. Няма да ви демонстрирам умения за обръщане на палачинки във въздуха. Така. И от другата страна, колкото само леко да хване куличка, без да прекаляваме. Наистина отнема изключително малко време. Ако искате, може да сложите мазнина на тигана. Аз не го правя, защото няма нужда, но ако се притеснявате от това, може леко с четка кокосово масло или краве масло, по ваш избор. Моята палачинка е абсолютно готова. Преместваме в чиния.
Я да видим. Така. Добавям малините. Те са една шепичка, около 40 грама. Така. Хоп, тук сега това нещо ми прави номера. Добавям си канела. Вие може да пропуснете този момент. И завивам на руло. Така моето малиново руло или палачинка е готово. Ще ви покажа как изглежда отвътре, като една истинска палачинка с сладко. Ето. Чудесна, прекрасна и ароматна, нисковъглехидратна закуска с полезни мазнини, с пресни плодове. Препоръчвам да се я направите. Прекрасен ден ви желая!